приятели, продължаваме разговора по актуални, по моя преценка, теми, свързани с публичната среда, да го кажем така. Бях провокиран от един статус на Мирослав Иванов, той е днес мой събеседник, който най-общо казано беше на тема медиите преоткриват за пореден път топлата вода, колелото, душа, телеграфа, факса, каквото и да било, т.е. действат, поне в моите разбирания на този статус, който той написа преди ден-два, действат по някакъв начин, сякаш са извън този свят и сякаш са в началото на прехода, да речем, 90-те години на 20 век, а не второто десетилетие, в края на второто десетилетие на 21 век. Искам и да започне разговора с този въпрос. В последния си разговор с Асен Йорданов го попитах какво става с българските медии. Той отговори накратко: няма такива. Ще те попитам и теб. Какво става с българските медии? Медии има, за съжаление обаче нивото, на което се намират, нивото, до което ги, аз ще кажа, докарахме, защото всички участваме в тях, е толкова ниско, че вече трудно можем да ги, да, може би да се направим право в някаква степен, че трудно можем да ги наричаме медии, в значителна степен са канали за дистрибуция на информация. И според, как го кажем, политиката, която медията има, дистрибутира такъв тип информация. Той каза, осведомяват драгия зрител, драгия читател, драгия слушател за директивите, които трябва да се следват във всяко едно отношение, включително и заклеймяването на лошите. Не? Ти си много често заклеймяван като лош, аз често съм заклеймяван като лош, биволите са, може би, несравнимо с мен по-лоши. Нали? Защо? Какво те провокира да напишеш този статус за откриването на топлата вода? Не, аз написах, беше конкретно за случващото се в Нова на телевизия и за ефектите, които носи то. Т.е. прочета, който е правен за случващото се в Нова. Аз имам по-различен прочет, гледна точка на това, че често говорим там за цензура в последните дни, обаче ние не знаем какво точно се е защо. Аз признавам, че аз не знам. От статусите на двете напускащи репортерки с добра история и с експертиза. Да, професионална биография е много добра, да го кажем така. Да, обаче разбираме ли какво се случва? Защото аз не мога да разбера какво се случва. Тоест, те обявяват, че напускат и че са рождения ден на премиера. Не е нормално, не е редно и не бива да се прави и по такъв начин. Тоест, ако има някакъв проблем, той трябва да бъде изказан. Това винаги е било моето мнение. Ако има някакъв проблем в Нова, очевидно има, след като виждаме поредица от случки, които най-малкото могат да ни доведат до това да нас не правим такъв пилот, че новото ръководство, новия издател имат различна визия за това как ще се управлява тази телевизия. И не само телевизия, защото тя заедно с издателска група с сайтове, т.е. начинът, по който ще управлява позициите, които ще защитава тази медия, очевидно съвпада доста с официалните позиции, с властта, да не речем. Ако това е проблем за журналистите в медията, то те трябва някакси, че неразделно да го кажат, да го съобщат, да го представят, ако за да може да разбере хората, да разберат. Не да трябва да се правят някакви изводи на база косвени подмятания, защото това са подмятания, това не е сериозно. Да, в случая с Бивол, например, ще дам пак тях за пример, нали? Всички много добре разбираме за какво става дума. Бивол в течение на месеци вадат данни за злоупотреби или така, вадат данни, които, как да го кажа, са юридически неутрално, които дават основания да направим обосновано предположение за възможни данъчни злоупотреби и укриване на приходи. И по тази причина, както писа и Калоян Стоев, така беше псевдонима на Петър Глъсков. Да. Калоян Стоев дава труд. В случай обаче дори нямаше и такъв автор, а е някакъв... Е нарицателно. Аз го използвам Калоян Стоев като нарицателно. Да. Той нали, написа за бумеранга, който лети. И както казва Даша Йорданов, нали, не удря никого и се връща и удря нали, Бивол. Там знаем за какво става дума. Тази, аз го наричам наказателна акция срещу Биво, знаем за какво става дума.
за Нова и за BTV, защото част от екипа на Нова сегашния дойде от BTV. Тогава също се говореше за цензура. Да. Имаше и други журналисти уволнени от една и от двете телевизии, при които се говори за цензура, но ние никога не чухме ясно за каква цензура става дума. Ти имаш отговор на този въпрос. Каква е тази цензура, за която всички говорят, но никой не я назовава? И това трябва хората, които участват в този цирк с извинение, ще го кажа, да го кажа, защото ние само можем да правим спекулации. Очевидно е, че има натиск, пак казвам, към това да бъдат преформатирани някакви позиции. Тоест, ако е имало до сега формат на критика към определението, аз признавам, че в нова телевизия обаче не съм видял такъв пост. Тук трябва да обърнем малко посоката какво са медиите изначално, и това е много голям въпрос, но медиите, социалната им функция и нормалната им функция, медията малко или много трябва да бъде опозиция на властта. Без значение каква е властта. Днес е Борисов, утре ще бъде, не дай си Боже, Нинова, с извинение или някой друг. Обаче ще има някакво управление. Ролята на медиите да критикуват това управление в добър тон, разбира се, не да го критикуват само за да бъде критикувано, но да сочат проблеми. И когато казвам управление, това е не само изпълнителната власт. В България прокуратурата е не по-малко управленска структура, защото тя има много сериозен ресурс да влияе на всяка една власт, включително и на изпълнителна. Тя е скрито управление, тоест, по-скоро. Да, тя е прикрито, казвам, но доста адекватно справящо се, колкото и да е неприятно да го признаем, адекватно гледна точка на собствените си нужди, нейни нужди или на хората, които я притежават. Тоест успешно успяват да управляват през прокуратурата. Ролята на медиите, да се върна към това какво трябва да са, те трябва да бъдат открити и критикуващи това, което имаме като управление, да го кажем. Обаче това в голяма част от телевизията, това не го виждаме. Виждаме го в много малко медии. Затова е възможно да се случат и такива ексцеси и такива наказателни акции. Аз съм съгласен с израз за наказателна акция. Това е възможно. Просто защото има много малко наброй медии, които изпълняват функцията си медия. Да бъдат критични към властта, да сочат нейни проблеми. И когато казвам да сочат нейни проблеми, предвид, че ние в последните години възприехме почти всеки един сериозен журналистически материал, бил той видео, текст или така натам, който сочи проблеми, да го наричаме на разследване. Това не са на разследване. В много често от случаите това е добре свършена журналистическа работа, и трябва да поздравяваме хората, които я правят. И за да използваме разследване, това е доста по-сериозен термин, за който, за съжаление, имаме много малко примери в страната. И това пак е проблем. Би ли се съгласил, че ако говорим за разследване в смисъла, в който ти говориш, единствената разлика между следствието, прокуратурата, МВР и журналиста е, че формата на написаното в края на това разследване е различен. Едните пишат обвинителен акт, журналистите пишат статия. Да, това е добро сравнение. Журналистическото разследване включва в себе си много похвати, ако щеш. Включително включваме под прикритие някъде. Просто това предполага много сериозна, дълбока тема, която да бъде добре разработена. Боравенето с документи и сочването на проблеми е много добре свършена журналистическа работа, която е малко по-различна от разследване. Това, което се случва в следствието и прокуратурата, аз също не мога да го нареча, че е разследване. Това много често от случаите е изкривяване на фактите, така че да бъде нарисувана картина, която е била предварително заложена. Тоест някой е начертал тази картина на следовател и на прокурора. То е много добре наясно, започвайки разследването си, че в крайна сметка трябва да стигне до тази картина. Говориш за кои случаи в прокуратурата в момента и в разследването? За атаки срещу журналисти, за наказателната акция или не може да разбера? И това, но аз мисля, че спокойно можем да приемем, че стила на работа на прокуратурата в момента в България и следствието се свързва до това. Не да бъде разследван някакъв казус и да се стигне до човек, който е причинил някаква щета или извършил някакъв престъпление. Но и всичко е престъпление. А е обратно, ти получаваш човек,
и му търсиш проблема. Това е сталинистския начин на функциониране на силовите правоохранителните органи. И аз мисля, че ние в момента съвсем спокойно, съвсем честно, ако кажем, можем да приемем, че стила, по който те работят в момента правоохранителните органи в България, е точно този. Те не разследват и не изследват проблемите, за да видят кои са причинилите ги, кои са евентуално хората, които трябва да бъдат обвинени. Не, те имат хора, за които е посочено, че са проблем, и те търсят какви са проблемите на тези хора, така че да им създадат разследвания, проблеми, да го кажем. Аз тези дни проведох няколко разговора с твои колеги журналисти, да. И така изразих в един от тези разговори, не помня вече с кой, вероятно беше с Иво Инджиев, изразих, да, разбирането, че журналистиката, журналистическата професия, журналиста е нещо като посредник между обществото, между гражданите, обществен интерес, интереса на гражданите като данъкоплаци, като тези, които издържат държавния апарат с парите си, с данъците си. От някои дена го повтарям, около 30% от парите на всеки един отиват за издържане на държавния апарат. Те отиват директно в фиска, нали, такъв е термин, в бюджета, държавния бюджет. Това са данъците, които ни вземат. Освен това плащаме всякакви други данъци, местни, ДДС и така нататък. Осигуряване. Осигуряване, точно така, които също отиват, нали, в държавния бюджет. И журналистиката, особено ако ползва етикета разследваща, има една основна функция, поне в моите скромни разбирания, непрофесионални, и тази функция е да гарантира обществения интерес. И в рамките на това задължение на журналиста, той трябва, или тя, нали, няма значение, той, професионалиста, трябва да посочва, това е критиката, за която ти говориш, да посочва слабостите, пороците или дори престъпленията, които евентуално някой, който е във властта, извършва. Съгласен ли си с една такава дефиниция? Ако да, и разшири, ако не, нали, опровергай или поправи. Това е наистина изначалната дефиниция на журналистиката. Тя се извършва в обществена полза, т.е. такова е разбирането и така трябва да бъде. Дори и през частна медия. Ми това няма значение дали е частна или е държавна. Аз съм далеч от теорията, че частната медия трябва да бъде разглеждана като само канал за продажби. Тоест, да, има разлика между обществена медия и частна медия. Тя е в собствеността. Обществената медия я плащаме всички ние, докато частната медия е въпрос на издръжка от издателите си. Но това, че медията е частна, това не означава, че тя работи в частна интерес. Нали, трябва да правим разлика между едно нормално предприятие и една медия. Затова и когато има някакъв проблем, свързан с разследвания, или когато държавни органи имат някакво отношение, трябва пак да правим разлика дали това е една просто търговско предприятие, или това е медия. Защото има огромна разлика между търговско предприятие и медия, която обаче се издава от АД, от някакво дружество. Аз мисля, че голяма част от хората не правят този тип разлика, както пък и широко разпространено, че частната медия трябва да работи само в полза на издателя си, което е нонсенс. Виждаме го как това се случва в някои медии, да ги наречем, в България. Медии сложа в кавички, защото е повече от ясно, че не са медии, това са придатъци към някаква бизнес империя. Добре, ще се опитам да разширя логиката до тогава с следния въпрос. Превърнах ли се в България медиите в търговски дружества и какво продават, ако са се превърнали? Голяма част от медийния пазар се е превърнала в предатъци на икономическа империя. Казваме, че голяма част от медиите са концентрирани под контрол на един човек, господин Пеевски. Той по какъв начин разделя тази си собственост и това влияние, точно влизаме пак в тая тънка сфера, в която трябва да правим само спекулации. Ясно е, нали, че това се споделя с хората, които са в управлението, но по политиката, които, редакционната политика, които тези медии имат. От обратната страна има много малко наброй независими медии, макар и частни структури, издавани от АД-та, да, частен капитал. Търговски дружества. Търговски дружества. Да, които са поели функцията да бъдат обществени медии. Ако ме питаш къде са обществените медии в тази цялата
подредба, това е основният въпрос. Под обществени медии, разбира се, основните са БНР и БНТ, освен БТА, която също е призвана. Ако не фалира БНТ? Да, това също е забележителна тема с натрупаните дългове на телевизията, която някакси се изсулва, съжалявам за израза, че е малко обиден, но тая тема се изсулва в обществения живот. Изсулва, имаш предвид, остава без внимание. Остава без внимание и без последици, не само внимание, защото причинителите на този колосален дълг, за да се достигне до там, че телевизията не могат да го обслужва, защото обществена телевизия някак да фалира, но това ще натежи пак на бюджет, т.е. ние ще извадим да. Пари, за да бъдат платени задълженията. Обаче ще има ли последици, т.е. който го е причинил това нещо, какви биха били последици. Ето това е проблем, върху който правоохранителните органи, ако са ненормално структурирана демокрация, би трябвало да влезат, да разследват какъв е проблема, кой го е причинил или намерят. След това човека, на който да бъде повдигнато обвинение, кой изобщо трябва да бъде направено и да казват, и то такава е системата, нали? Нещо се е случило и телевизията шифрира. Обаче това не се е случило и аз не очаквам да се случи, предполагам, че и ти не очакваш да се случи. И това вече е още по-сериозният проблем, че ние се натоварваме с очаквания, предварително заложени, които, разбира се, съвсем основателни на база опит, който имаме в последните години. Тоест, тези негативни очаквания също рефлектират върху средата, медийната среда. Добре, още малко ми се иска да поговорим в тази посока. Айде, един въпрос за БНТ отново. Има ли значение при този огромен натрупан дълг, дали едно предаване е външна продукция или се плаща от телевизията? Защото, например, някои предавания, аз бях шокиран, няма да крия, от това, че едно готварско предаване с 5 дена в седмицата излъчване може да струва 160 000 лева на месец на телевизията. Това са около 1 милиони 700 и нещо хиляди лева на година, близо 2 милиона на година. Но, примерно, продуцентите, шефовете, собствениците на такова предаване, ако кажат, а, то е външна продукция, някой друг е плащал за нас, това утежнява ли, на прима виста, ако не знаеш, разбира се, ще кажеш, че не знаеш, но отразява ли се това негативно на бюджета на медията като цяло? Ма то няма ситуация, в която някой е плащал и това да бъде достатъчно. Тоест, ако някой е плащал, за да бъде излъчвано, то това пак струва нещо. Времето, да, което телевизията студио, работници, излъчва, да. Струва нещо. Да, и не само струва нещо, защото в това време е можело да има нещо друго да се излъчва, което да бъде с по-голям обществен интерес, да го кажем. Защото обществената медия малко или много трябва да се съобразява с това, че темите, които тя трябва да застъпва, предаванията, цялата ориентация трябва да бъде още повече насочена към хората и техните проблеми. Частните медии могат да се позволяват. Вкусната храна е един сериозен проблем на гражданите. Да, и рецептите. Ясно е, че такова развлекателно предаване може би също има своето място. Тук е въпрос на визия, включително на програмни директори, ръководство на телевизията. Аз пак казвам, че всичко трябва да бъде обърнато в крайна сметка към персоналната отговорност. Ако в телевизията, когато е бил избиран генералния директор или програмния директор, когато те са защитавали своите концепция, имало, ние правим предаване за рецепти, спортно-вънъчно предаване, Тото 2-6, реалити формати, реалити. И съвета за електронни медии казва страхотно, това е нещо, което ние искаме да виждаме в една обществена телевизия. То ясно е, че хората, които са избрани, защитават концепция. Тогава отговорността е пренесена на следващото ниво, на съвета за електронни медии. Обаче аз съм ям, че това е така. Тоест някой явил се и казал си е там толкова приходи, толкова разходи, да, ние ще продължим да бъдем обществена медия и като резултат получаваме това. Едно кулинарно предаване, което струва там колкото струва, това са някакви абсурдни цифри, за които говоря, не че имам съмнение, че точно казвам абсурдни от гледна точка на ефекта, което то произвежда. Защото ако този бюджет бъде насочен към, айде пак ще използвам думата за разследвания, т.е. направи се концепция в телевизията, обществена телевизия иска да има предавания, които да бъдат свързани. Ако ще, дори да не ги наричаме концепция, от националната телевизия изчезна предаване в формат тип частен случай. Някакъв частен проблем, който обаче все пак е интересен за хората с общини и с
хора, които имат проблеми с някаква институция. Това е роля на обществото телевизия, да ги показва. Защото това е и превентивно. То не само показва какъв е конкретно, но е превентивно, защото след това тая институция или там той чиновник или който е, той ще има все пак някаква, как да го кажа, морална спирачка от, от това, че такъв казус е излязъл в ефир. Като каза за обществен интерес, си спомням, съвсем по спомен ще го разкажа, нали, най-общо, но случвало ми се да имам така достъп до американски обществени медии. И там една телевизия, разбира се, няма да се сета в момента в кой щат и така нататък, в кой град, че, нали, но имаше една много интересна задача, си беше поставила, по някакъв начин ангажираше общността да маркират според тях опасни сгради, сини хиксове, като играта на морски шах, как се казваше. След което тази обществена телевизия или радио, мисля, че беше телевизия, защото май ставаше дума и за визия, заснемаше репортаж. Ангажираше кмета, ангажираше там строителни, нали, експерти и така нататък, дали тази сграда наистина е опасна. И ако опасна, тя се обезопасяваше по един специфичен начин, както е необходимо според техните изисквания. Ето един пример, нали, за обществен интерес, който тяхното финансиране също е много интересно на обществените медии, но да не тръгваме в тази посока. Аз съм те давал теб много често за пример, като журналист разследващ, финансов по-скоро, но и с разследващи функции, да кажем така. Лично аз те следя теб от времето, когато активно те следях през блога ти. Не преди това, когато си работил в Икономедия, ако не греша, или в Пари, или къде беше там. И в двете. И в двете, да. Затова често така не да разговаряме, защото за мен ти си един от положителните примери за това как човек може да не загуби своята обективност и, как да го кажа, и свобода, в голяма степен свобода да казваш това, което мислиш, независимо от обвинения, които се чуват. Всеки един от нас го обвинява в различни неща. Искам и си да поразсъждаваш в тази посока как може един журналист, или по-скоро нека така задава въпроса. Моето разбиране е, че прословутото вече 111-то място се дължи. Това е субективен проблем. Всеки един от нас, всеки един от твоите колеги журналисти може да си наложи не да мълчи, а да си наложи с цената на всичко да говори. Този въпрос да разсъждаваш. Ние с това според мен започнахме разговор. Все пак всичко опира до желанието на човек, т.е. на колега, на журналист и така натам. Дали някой те цензурира в медията, в която работиш, ти имаш проблем с това и искаш да напуснеш, или ти сам виждаш някакъв проблем в медията и решаваш да напуснеш. И в двата случая, според мен, ти имаш, как го кажа, дълг ще бъде много силна дума, обаче имаш отговорност най-малко към себе си и хората, които са вярвали в това, което ти правиш. Като продукт, в това продукт, точно така. В това продукт, да, т.е. ти си длъжен пред тях, не да гледаш някакви детали и да им се обясняваш, но все пак да кажеш защо. Защо се случва това нещо? Защо на теб ти се налага да напуснеш? Защо ти искаш? Принуждават ли те? И ако ти не го направиш, ти в значително степен отстъпваш от това, което си направил в кариерата си, да кажем, или от каузите, които си защитавал. Поне така го разбирам. Доверието, което си спечелил тези 15-20 години на екран. Да, това силно си е просто нещо. Не? Аз нямам съмнение, че всеки един, който времето и още повече в последните години е ескалиращо, има позиции, които не са успоредни на властта. Правата линия на партията. Линия, да, всеки прави, всеки те пише тиха, така да го кажем, и в личен си живот, в професионалния и така натам. Тоест ти имаш някаква щета от това, че не си долюбван от властта. Може да се стигне до там, че медията ти да търпи щети. Може да се стигне до там, че издателите ти търпят щети. Тоест това е не само може, това са съвсем реални факти в последните свободата, години. Свободата, но всяко нещо струва нещо. Да, точно, а най-скъпото нещо е да. Най-скъпото нещо е свободата. Пак стигме до там, доколко това е, как беше хубавия термин, да има критична маса. Тоест, ако са малко наброи хората, които поправят, тогава имаме случаи на инквизиции, както са, сега се случва с Пил, преди това с Фрок, с Колина, т.е. ред на брой на
колеги минават през такава инквизиция. Колкото повече физически бройки са тези, които не биха направили компромис да не с някакви свои виждания, а с това да говорят. Кажи бе, кажи, има такъв проблем. Новите ни собственици ни забраняват да разследваме, примерно. Или да разследваме конкретни неща. Или да разследваме конкретни. Или по някакъв друг начин. Ама това ще му коства работното място почти светкавично. Най-вероятно, но той им коства работното място и сега на някой, нали? С тая особеност, обаче, че ние не разбираме защо. Тоест, ние разбираме, но ние трябва да предположим, и ако не предположим, ние трябва да говорим, обаче да е такова, аз ще кажа, ама нали... Аз те поканихте да говорим, защото ти беше изброил една поредица от неща, писани от Биво и от теб в това число, които ние не ги виждаме, нито по Нова, нито по BTV, нито по БНТ. Тоест, очевидно цензурата обхваща нещо друго, а не... как го кажа? Да, цензурата е очевидно и нещо друго, освен нещата, които те така или иначе по дефолт не показват. То много често опира, как да го кажа, дали е до автоцензура или е до някакво вътрешно убеждение, че аз няма нужда да се занимавам с това, аз няма нужда да го предлагам, защото така или иначе няма да го приемат. Няма да го приемат. Няма да го приемат, се приема редактори, там отговорни редактори или продуценти или така. Аз признам, че аз за телевизия не съм работил, да, не ми се вярва пак да е чак толкова невъзможно да успееш да убедиш продуцентите си, ако ти наистина вярваш в едно нещо, че може да донесе ползи за телевизията, че е интересно. Да, то най-вероятно в някакъв момент ще донесе щети от гледна точка на собственик, наречем. Може да се даде проблеми в останалата част от бизнеса. Обаче ти ако влизаш като собственик в една медия, в медийната среда в България и не очакваш, че това нещо да не се проблеми, ако ти не изпълняваш работа си на медия, мисля, че е доста наивно. Така че аз не мисля, че издателите в България, от издатели имах предвид издатели на онлайн издания, издатели на печатни издания и издания телевизионни, ако те наистина искат да притежават медия, защото оценяват какво значи медията, ама не като защитник на интереса на държавата, с която те правят бизнес, не през медията си, а през останалата част от бизнеса. Под държавата имаш предвид политическата конфигурация, която управлява в момента. Да, под държава имам предвид видимата и невидимата държава, дълбоката държава, която в повечето случаи е истинската управляваща, защото фасадно ние виждаме промяна през политически партии, обаче дълбоката държава не може, или поне аз не мога да се отърва от убеждението, че тя продължава да си стои дълбоко скатана и управляваща. Искаш ли да завършим разговора с този въпрос? Ще стъпя върху думите на Иво Инджев. Той беше така доста критичен, но все пак за журналист с неговата дългогодишна практика и биография, да го кажем, вероятно такива думи не са неоправдани. Той каза, медиите се напълниха с много елементарни частици. Аз ще задам въпроса малко по-меко, тъй като ти си професионалист журналист. Падна ли нивото на медиите в България? Падна. Аз пак се реферирам към началото на разговора. То не само, че падна, аз съм по-склонен да кажа, че то продължава да се снижава. Тоест, всяка една година ние говорим за това, че класацията на свободата на медиите ни в България всяка една година е все по-ниска, но в това значителна степен се дължи на качеството на медиите. Тоест, според мен е обратна е посоката. Качеството на медиите ни пада и затова и класацията на медийния пазар и на свободата се понижава. И това е към момента изглежда необратимо, за съжаление. Добре, много ти благодаря за този разговор. Мисля, че този финал е подходящ. За съжаление, втори журналист, с който разговарям, а и трети на практика, Сен го потвърди с краткия отговор «Няма медии в България», потвърждава трагичната истина, че нивото, като тук не визираме, поне аз не визирам, всеки един конкретно работещ в медиите. Да, има много добри журналисти, хора, които аз чета и гледам с интереси, с желание. Те се могат да ги изброя на пръстите на максимум двете си ръце. Част от тях с тях разговарям в контракоментар.
но нивото започва, продължава да пада, именно заради това, че медиите се превръщат по-скоро в търговски организации, които продават влияние, да го кажем така. Стари, не съгласен ли си? Медиите по презумпция би трябвало да, да имат влияние. Дали те търгуват с него е техен избор и техен проблем. Да. Защото влиянието е включително и критиката и осветяването на, на проблемите в обществото. Също е влияние. Тогава медията изгражда своя авторитет, журналистът изгражда авторитет и това също е, е влияние. Оттам на там вече твоите думи на теория тежат повече в обществото и, и медията. Ако медията избере обаче да търгува надребно с читателите си, последователите си, с зрителите си, то това е ситуация, в която губят и двете страни. Това е, хубавото е, че това е неустойчиво. Проблемът е, че ние не знаем колко дълго време ще бъде неустойчиво. Добре, много ти благодаря за този разговор.